Don't stop. Преди години Sony пуснаха на пазара така наречената Walkman серия телефони и концепцията се оказа повече от успешна. Така в годините много производители извадиха сходни и подобрени устройства. Смартфона, който сме решили да ви покажем в днешното си видео ревю, е именно един от тях. Той основно е предназначен към младежката аудитория и вече може да се похвали, че един от любимците на тинейджерите. Уважаеми зрители на DigitalBG, представяме ви джобната дискотека Samsung Galaxy Music. Дизайна на музикалният смартфон, както се очаква, е максимално раздвижен и ефектен. Комбинира поликарбон и метал, плюс хромиран периферен обков. Ъглите са по-заоблени от обикновено. Все пак се предполага, че основно ще се носи в джобове, така че формата на телефона е съгласувана с това. Цветовете също са няколко. Като само сребристият е класически. Партнират му жизнерадостно синьо и оранжево. Теглото на апарата е 106 грама, а габаритите 110,1 мм височина на 59 мм ширина и дебелина 12,3 мм. Дисплеят, който Samsung са избрали за Galaxy Music, е 3-инча капацитивен TFT с резолюция 240 към 320 пиксела. Осреднено това прави приблизително 133 пиксела на инч. Резултат, който много рядко можем да видим при смартфон, така че го отчитаме като минус. Но това в никакъв случай не пречи на основните функции на екрана, тъй като цветовете са реални, без изкуствено напудряне. Картината е добра както при основна работа, така и при предаване на видео. Основната задача на този телефон обаче е слушането на музика. Характерно нещо, което и сами забелязваме докато го разглеждаме, е наличието на два стереоговорителя в двата срещуположни края на дисплея. Те използват SRS Sound и могат да се похвалят с чист звук. Тестовете ни с различни стилове музика дадоха все положителни резултати. В горния десен ъгъл на лицевият панел маркираме сензори за светлина и близост. Спомагателната втора камера не е налична тук. Основната камера на Samsung Galaxy Music е изнесена централно в горната част на задният панел. Тя е 3,15 мегапиксела с максимална резолюция 2048 към 1536 пиксела. Сред софтуерните екстри намираме Touch Focus и комбиниращата се с навигационната система Geotagging. Телефона няма светкавица. Кадър направен в тъмно помещение можете да видите в текста непосредствено под видеоревюто ни. Периферната линия на апарата е почти стандартна. Казваме почти, защото в ляво под капак е поместен слота за microSD карта памет. Горе отново в скрита ниша е поместено и microUSB. Вдясно са директните бутони за контрол на музикалният плеер. Процесорът, който задвижва Samsung Galaxy Music, е едноядрен Cortex A9 с тактова частота 850 МГц. RAM паметта е 512 МБ, а вграденото пространство за съхранение на данни 4 ГБ. Както и сами се досещате, посредством споменатия четец на карти памет, те могат да нараснат лесно до плюс 32. Операционната система, която контролира всичко това, е Android 4.0.4 Ice Cream Sandwich. Samsung обаче предлага и апгрейд към по-новата 4.1 Jelly Bean. Батерията, която захранва струващият около 400 лева музикален телефон, е литиево-ионна с заряд 1300 мАч. С него той може да издържи около 15 часа в активен режим или 500 в изчакване. Don't stop.